Давам началото сега на втория радиодебат, който правим заедно с Асоциация Дебати София. Днес темата е, както аз се формулирах в промото, преместването на мемориала 1300 години България от мястото пред НДК в Южния парк. Поне това разбрах от решението на Столичен общински съвет наскоро, което най-вероятно е предпоследно, защото вече се обжалва. Но, преди да формулираме окончателното изречение на дебатите, нека да ви представя участниците днес. Делчо Делчев от Трансформатори. Здравей, Делчо! Здравейте! Трансформаторите са ми гостували поне 2-3 пъти, винаги по много интересни проекти, които всъщност ви доказаха като хора с много свежо мислене, които обичат средата, в която живеят и я променят по един нетрадиционен начин, за което ти казвам още веднъж моето уважение и респект. И Николай Нейков от Асоциация Дебати София. Здравей, Ники! Добър ден! Може би ти да се представиш малко по-надълго, просто не те познавам. Ами за мен ще бъде удоволствие. Както ти каза, аз съм от Асоциация Дебати София, като съм един от хората, които са в борда на асоциацията. Това, което правим ние всъщност е да работим за разпространяването и подобряването на дебатите в страната. Използваме състезателния дебат като средство за развиване на критичното мислене, уменията за говорене пред публика и умението да се взрем в същината на проблемите, които ни заобикалят. Като каза състезатели, веднага се обръщаме към слушателите. Вие можете да гласувате за това кой е представил по-добре тезата си, което означава, че той използва по-добрите аргументи или да речем е научкал масовото мнение и говори като по-голямата част от вас. Аз така или иначе мисля, че по въпроса за мемориала пред НДК беше добре да се допитат софиянци и да се знае тяхното мнение, така че това е някакъв наистина много блед опит да разберем какво мислят и столичани. Добре, нека сега да формулираме изречението, над което ще дебатираме. Да се премахне или да се премести паметника пред НДК, кой според вас е по-точния и честен глагол? Ники? Ами в случая според мен говорим за преместване, имайки предвид, че паметника просто основната част от него ще бъде прехвърлена в Южния парк, а ще бъде заменен с нещо по-различно и нещо, което е част от историята ни, така че за мен говорим за преместване. Така, Делчо? Аз съм архитект и сме от тук присъстващите да твърдя, че имам по-добра експертиза. Да. Преместване на такъв голям обект е практически невъзможно. Значи тук разделяме нещата на две. Ако държим да говорим за преместване, всъщност преместваме едни бронзови статуи и ги реаранжираме, както е формулировката на решението на Столичен общински съвет, а останалото горе да задушаваме. Това е една огромна бетонна и стоманена конструкция, която не могат да бъдат премествани. Няма как да се изреже, транспортира до там. Да, именно за това, всъщност това не е града, не е един шах с пешки, които ние всеки момент да можем да местиме фигурки, които наричаме паметници, сме заложили в тях много важни смисли за поколенията. И за това смятам всъщност, че това е една подмяна, която е една от подмяните, които в момента се лансират в общественото пространство, е по отношение точно на тази формулировка преместване, премахване. Всъщност говорим за премахване, защото ако наистина инициаторите на това преместване в кавички искаха да покажат колко благородно е то, те първо трябваше да направят проект за това преместване, за да видим наистина в новото място как би изглеждал този монумент и какво би струвало това на Столична община да бъде преместен отново в кавички. Ники? Добре, за да може все пак да имаме разбирателство и да сме сигурни за какво говорим. За какво дебатираме, много важно. Разбира се. Нека да се разберем така. Говорим за премахване от пространството пред НДК, така, което е ключовото нещо, което интересува всички ни. Това е мястото, което всеки от нас вижда и това нещо е основното в момента. Мисля, че развързахме този вързъл. Така че дебата ще бъде за или против премахването на паметника пред НДК от центъра на София и много ми е важно да разберете, това не означава унищожаването му, а по-скоро трансформация. Така че след малко започваме с дебата, кой ще бъде пръв и да си кажете в момента кой ще бъде за и кой е против, за да може слушателите да го очакват. Аз ще защитавам тезата, че паметника трябва да бъде премахнат от пространството пред НДК и да бъде заменен с мемориалът на загиналите от 1-и и 6-ти пехотен полк. Делчо? Аз ще защитавам тезата, че паметник, който тържествува възникнато на българската държава, трябва да има там, на това пространство, не само за един исторически смисъл, който е заложен в него, но и заради цялостната композиция и градоустройствено решение на това място. Говорим тук за нови архитектурни пластове.
И също така ще защитя една подтеза, че казусите с двата монумента трябва да бъдат разглеждани отделно. Така, мисля, че всъщност ти даже нахвърля основния стълб, по който ще катериш. Ники остава за сега по-тайнствен, но той пък ще бъде пръв, така че останете с нас, слушайте и гласувайте за това, кой се е представил по-добре от ваша гледна точка и защитава по-ясно вашите лични аргументи. Плюс винаги най-добрата музика и единственото радио, което излъчва истински дебати в студиото. Днес темата е да се премахне ли мемориала 1300 години България от пространството пред НДК. Първият, който е за това и ще изкаже своите аргументи, е Николай Нейков от Асоциация Дебати София. Ти си. Здравейте. Въпросът тук е доста лесен, но се дели сам себе си на две основни точки. Имаме първо възможност в момента да възстановим една грешка, която сме допуснали в историята. Да възстановим мемориал, който тържествува честта, да тържествува загиналите български войници от 1 и 6 пехотен полк на мястото, където е бил. Тоест, това нещо ще позволи ние да поправим грешка, която сме допуснали в миналото. Ще помогне да възстановим честта на тези хора. И заради това този паметник, според мен, е пределно ясно, че трябва да бъде възстановен. От тук нататък, каква е жертвата? Защото, може би, ако има нещо невероятно красиво, невероятно важно, то не трябва да се направи. Но в случаят нещата не стоят така. В момента, на пъпа на София, в абсолютния център, имаме една статуя, един паметник, който, меко казано, е грозен. Който е трън в очите за всеки нормален човек в България, за всеки софиянец. Паметника не стига, че е странен, никой не го разбира, в момента се разпада. И е опасен за повечето хора, които минават оттам. Не мисля, че това е нещо, което искаме да запазим, поне не и във вида му, който го имаме в момента. Каква е алтернативата? Имаме възможност, имаме проект в Софийска община в момента, с който този паметник може да бъде преместен, макар и частично, в Южния парк, на негово място да бъде издигнат мемориал на български войни, загинали през Първата световна война. И по този начин решаваме два проблема едновременно. Премахваме нещо, което никой не харесва, премахваме един паметник, който в момента е и занамарен, който се разпада, който дори съвременниците не са харесвали, камо ли хората сега. Всички знаят за цветущите наименования, с които този паметник бива наричан. И аз, като, да кажем, един гражданин на София, не е мястото, където бих завел, да кажем, приятели, които идват от чужбина, или пък приятели от други градове, така нататък, да им кажа, ето вижте какъв невероятен център имаме. Не, това не е нещо, с което бих се похвалил. Заради това, аз мятам, че ние трябва да вземем решението и да възстановим мемориала на загиналите от 1 и 6 пехотен полк за сметка на този паметник на 1300 години България, за който много е под въпрос изобщо какви 1300 години България възпява този паметник, просто защото когато го погледнеш, някой сеща ли се изобщо за историята на България? Единственото, може би, за което се сещаме, е едни 50 години в българската история, от които никой от нас не се гордее, към които никой от нас не иска да се връща. Заради това решението е простичко. Просто го махаме, преместваме статуите, които може да се каже, че имат някаква художествена стойност в Южния парк и на негово място въздигаме мемориала, който и без това е бил там, на войниците. Прекрасно се включи във времето. Благодаря ти. Още веднъж да ви кажа, гласувайте за това кой как се справя и изразява не точно вашите идеи. Във Facebook страницата и от сутрин до обед е създадено събитие специално за този дебат. След малко ще чуете контратезата на Делчо Делчев от Трансформатори. Той архитект е сред нас. И втория дебат на живо, който правим, темата е дали да бъде премахнат мемориал 1300 години България от пространството пред НДК. Контратезата всъщност, че това не трябва да се случва сега, ще защитава Делчо Делчев от Трансформатори. Имаш микрофон и 3 минути време. Здравейте, че съм член на Сдружение Трансформатори, съм и архитект. И тук мнението, което ще изкажа, няма да е просто гражданско, но и професионално. И ще започна с това, че всяка власт, всяко поколение и всяка нация изграждат паметници, с които се опитват да препратят една информация към поколенията. Всъщност това е една от основните причини навсякъде в градовете ни да виждаме едни паметници. И оттам насетне вече в нас като общество, което е на 21 век, зависи ние как се отнасяме към тази памет,
и как се опитваме на свой ред да я пренесеме към по-следващите поколения. И затова смятам, че отношението, което започна да се създава към паметника пред НДК, е изключително погрешно и аморално и така може би се корени в дебрите на тъмното средновековие, когато с революционни методи и репресивни хората са правили страхотни подмени. И замислете се колко останки имаме от римско време, например, които по абсолютно същата логика, с която тръгваме да местиме нещо от близкото ни минало, може да преместваме цели културни пластове в Южния парк. Нали? Южния парк, както тук се прокрадна идеята, да стане едно гробище за ненужни неща. Именно за това сега ще ви изложа няколко по-професионални аргумента от моя страна. Първият е по отношение на казуса с войнишкия паметник, който има в момента наистина добра инициатива той да бъде изграден, но за съжаление инициативата пропуска много и позволява този казус да се препокрие с казуса на преместването на паметника 1300 години в България. Защо всъщност е драмата с войнишкия монумент? Войнишкия монумент в момента прави свой трети опит да възкръсне. Нали, това е много интересен случай. Още с неговото демонтиране по времето на социализма започват проектите за неговото възстановяване на други места. Но поради същото това, как да кажа, безочие и небрежност от страна и на професионалистите, и на политиците, и на обществото ни, вече 20 и колко години този монумент не е възстановен, не е изграден и тази памет бива потъпкана от невежество. И за това всъщност така, нашата теза е, че тези два казуса трябва да бъдат разделени, за да може и обществото, и политиците малко така дистанцирано от емоции да могат да решат и двата проблема. Какъв е проблема с паметника пред НДК? Всъщност той не е нито опасен, нито грозен и това може да бъде доказано и от експерти, и от много чужденци, които идват и се кефят изключително много на него. Но той е важен за това пространство, защото е изграден заедно с целия комплекс и не може вие да махнете нещо с лека ръка. Това е композицията всъщност. Това е тя има завършеност и ако нещо махнете от нея, просто и сложите друго, ви променяте цялостната идея на това пространство. Затова смятам, че казусът поставен по този начин не е окей и мисля, че ние като Сдружение трансформатори бихме добавили изключително много градивност в решаването на проблема. А сега това, което ти беше деградивност. Добре, това беше тезата на Делчо Делчев. Гласувайте за това, кой според вас беше по-добър като дебатьор, кой изложи по-важните аргументи и кой всъщност говори повече от ваше име. Това е най-важното. След малко ще направим едно обобщение на двете тези и ще погледнем към това, защо проблема така се закучи, давайки предложение съответно към Столична община, дори от нашия ефир, какво най-добре да се направи. Гордо това ще повторя също. Тън-трън. Сега се чуваме така. Това беше втория радиодебат, който се случи на тема, която е доста важна в момента и актуална, а именно да бъде ли премахнат паметника 1300 години в България от пространството пред НДК. Един срещу друг, само че не лично е като тези, се изправиха Николай Нейков от Асоциация Дебати София и Делчо Делчев, архитект от група Трансформатори. Вие вече изказахте своите тези. Какво в тезата на другия ви хареса и смятате за така сериозно да бъде чуто? Ами нека да започна аз. Добре. Защото така или иначе започнах. Това, което каза Делчо, всъщност според мен е доста легитимно от гледна точка на погледа към историята. От гледна точка на това как подхождаме към историята и дали искаме да замажем нещо просто от историята ни, защото не ни харесва, защото днес се срамуваме от него. И тук е въпросът, който е ключов според мен изобщо за тази тема. Няма лошо да се вземе такова решение, когато то е осъзнато. Когато това решение е взето от цялото общество, на базата на реалните аргументи, които стоят от едната и другата страна.
Проблем е, когато подобно решение се случва тихомълком. Когато един ден осъмнеш без паметник, който е стоял толкова години в центъра на София. Това би било странното и това би било нещото за мен, което не е конструктивна дискусия, което не е пример за изобщо работеща демокрация. Тоест, паметника може да бъде заменен или преместен и така нататък, но нека това да е след широко обществено обсъждане, след като наистина се чуди различни гласове, цялата палитра и всичко това е осмислено. И също така да добавя, такова решение не може да бъде вземано без професионална визия, т.е. без проект, така да го наречем. Тоест да има проект за това как ще изглежда това място и как ще изглежда трансформирания паметник. Защото какво пречи на Столична община, когато правят реконструкцията на цялата градинка в момента, всъщност да направят конкурс за цялото пространство, в което ако трябва да имплементират и паметника, и на загиналите от 56-ти пехотен полк и така нататък. Имаше конкурс за модернизиране на мемориала, аз си го спомням и сме говорили за него. Там имаше много смели идеи, аз дори дръзнах да си мечтая, че някой от тях ще бъде реализирана. Това, което искам да кажа на слушателите е, че ако някой от тях си остави къщичката да заприлича в това състояние, както е в момента паметника, ще дойде Столична община и ще му я бутне. Да, а Столична община всъщност допусна този вид на паметник. И всъщност това е нещо, което ние искаме общината и не само общината, защото държавата, Министерството на културата са основните виновници паметника да бъде в това състояние. И нека те първо да си признаят грешката и тогава вече да преминем да преминем през този катазис и да намерим решение на двата важни въпроса. Как да изглежда паметник, защото той много трудно може да бъде върнат наистина в стария си вид и как да запазим паметта на загиналите от 56-ти пехотен полк. Това е много консенсусно, което предлагаш. Ники добави и дебат. Това ли са вашите буквално съвети към Столична община, която в момента е пред поредния тупик или заключеното състояние, както преди малко си го коментирахме с вас? В заключение аз мога да кажа просто към изобщо обращение към Столична община. Преди да се взима едно подобно решение, консултирайте се с Асоциация Дебати и Трансформатори. Може би ще направим нещата по-добре. Абсолютно. Мисля, че с нашите действия го доказахме. Ние сме градивни и в същото време уважителни и към двата казуса и мисля, че трябва да се вярва и този проблем да се остави в ръцете на младите, защото виждаме старите колко емоционално и политически реагират и мисля, че това само вреди на всекидневието ни, нон-стоп го виждаме това нещо. Сега чувствам просто как старите, които така са разпознали от слушателите, скачат и си казват, айде сега стария дебат, млади срещу стари. Добре, аз много ви благодаря за предложенията. Мисля, че това беше един много красив дебат, защото показа две различни гледни точки, но най-вече обедини в едно предложение и то е да се признаят виновните, които са стопани, но се отнесоха безстопанствено, да се направят поне два проекта и за двете паметници, и за двата вида паметници, и изобщо за центъра пред НДК, и да се включи публичния дебат. Мисля, че този дебат ще бъде изнесен. Вие казахте, че планирате публичен дебат. Да. В момента работим по организирането на публичен дебат. За съжаление нямаме фиксирана дата и място, където ще го проведем, но вие ще бъдете първите, които ще научат когато това вече е готово и организирано. И се надявам да достигне до максимално много хора, за да може да чуем максимално много мнения. Благодаря ви много за участието. За сега по документи от гласуванията в Фейсбук печели идеята паметника да бъде преместен, но разбира се след буквално завършването на дебата най-вероятно ще има още гласове. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. Благодаря.